В Сливен завърши финалната фаза от Държавното военно първенство по футбол за мъже. В нея участваха отборите на Военен спортен клуб Тракия Стара Загора, Военен спортен клуб Атия Бургас, Военен спортен клуб Ботев Плевен и Военен университетски спортен клуб Васил Левски Велико Търново. Отборът на Военен спортен клуб Тракият Стара Загора в финалната среща надигра състава на Военен спортен клуб Ботев Плевен с категоричното 4-0 и се окичили с титлата шампион за 2018 година. Двата отбора изиграха много приятен двобой. За победителите хетрик направи редник Саид Саид с попадение в 11-та, 19-та и 71-та минути. Трябва да се отбележи, че и трите попадения бяха изключително красиви и майсторски изработени. В 67-та минута редник Христо Вълев също се разписа за победата. Честито, шампиони тази година на турнира по футбол. Доволни ли сте? Благодаря първо, да, много сме доволни. Случвани са за втори път. Мисля, че тази година двата мача показахме, че безспорно сме по-добри отбори в двете срещи. Мисля, че заслужено победихме. Конкуренцията? Конкуренцията беше на доста добро ниво. Даже както виждате, всички се изненадахме. Дори миналогодишният шампион отпадна още на полуфинал от отбора на Плевен. Стана много здрав мач. Мисля, че ние направихме хубави мачове. И общо взето конкуренцията всяка година е на по-добро ниво. Два пъти шампиони, третия път. Втори път шампиони, надяваме се трети път да се случи много скоро, още следващата година. Тук е място, може би, да благодаря на командването на нашата бригада в лицето на бригаден генерал Козмов, който прави всичко възможно да ни осигуряват време и места за подготовка, за което сме благодарни и се надяваме в бъдеще така да продължаваме да ги радваме с успехи. В битката за бронзовите медали се изправиха един срещу друг Военен спортен клуб Атия Бургас и Военен университетски спортен клуб Васил Левски Велико Търново. Търновци спечелиха с огромното 6-1 и заеха третото място в крайното класиране. И в този двобой станахме свидетели на хетрик. Редник Иван Иванов съчете с попадение в 18-та, 50-та и 68-та минути. Резултат открива в 17-та минута курсант-сержант Георги Ванков. С две попадения в матча се отличи и курсант-старшина Николай Андреев. Почното попадение за отборът на Военен спортен клуб Атия отбеляза матрос Манолао в 80-та минута. Освен отборни награди, имаше и индивидуални отличия. Най-добър вратар – млад сержант Илия Илиев от Военен спортен клуб Тракият Стара Загора. Най-добър защитник – ефрейтор Славей Байрактаров от Военен спортен клуб Ботев Плевен. Най-добър нападател – редник Саид Саид от Военен спортен клуб Тракият Стара Загора. За спортсмен беше отличен матрос Илия Лалов от Военен спортен клуб Атия Бургас. Всички призьори и медалисти бяха наградени от председателят на Националната военна спортна федерация, вице-адмирал Емил Евтимов, който поздрави участниците и закри шампионата. Условията, в които служим, дават отражение върху цялостния живот на военните формирования, в това число и в възможност за спортуване. Много са ангажиментите в българската армия, във въоръжените сили. Дори един от отборите, който беше класиран за финалния турнир, не можа да дойде и да участва, тъй като, знаете, на учебен полигон Корен се провежда учение. Трудно съвмества спортния календар, не само на федерацията, но и на Министерството на отбраната, в рамките на многостранните ни ангажименти. Вие знаете какво е състоянието в формированието и го казвам това, за да разберете каква е обстановката, да пазим това, което сме придобили и да имаме възможност да го развиваме. Не трябва да създаваме субективни пречки, които да възпрепятстват спортния календар на федерацията. Като федерация, моята цел е само една – да създаваме условия за спорт на военнослужащи и цивилните служители в рамките на въоръжените сили. Използвам случая да благодаря на всички командири, на всички, които се занимават с организацията на живота в спортните клубове, на вас за усилията, защото за да участвате в тези състезания, вие се лишавате от лично време, вие аранжирате служебните задължения, след това трябва да върнете на колегите си дежурства, наряди, и ви благодаря за това, което правите. Уважаеми офицери, сержанти, старшини, войници и матроси, уважаеми цивилни служители, обявявам Държавното военно първенство по футбол за мъже закрито. О-хо!